В Средна гора и Тракия, преди повече от 7000 години, се ражда нов начин на живот. Това е неолита. Ците откриват следи от първите уседнали селища, разположени върху плодородните земи на Тракия и Средна гора. Тук хората започват да обработват земята и да отглеждат домашни животни. Литите около Стрелча и Панагюрище са свидетелство за религиозните вярвания на древните хора през неолита. Те, също както и могилите, са използвани за ритуали, свързани с почитането на природата и предците. Тракия се утвърждава като културен и търговски център по времето на неолита, а съдовете, зърното и оръдията на труда се включват в обменна мрежа, която разширява хоризонтите на познанието на хората и подпомага развитието на поминъка им. Средна гора и Тракия са не просто земя, а история, оставена в камъните и земята, които продължават да ни вдъхновяват и днес. Те ни напомнят откъде са произлезли нашите бит и култура.